Dobro утро. Мислам малко е добър ден, пошто е 2 сата. Изпаднаме, Сояна има неколко обвърски вадени. Как ще гледате по самият наслов, това е специален ден. Шо и ние не знаем, ама ќе видим. Така да, сега трябва да идеме да фатме автобус. Фатме автобус, ќе идеме во центърот. И от кога ќе стигнеме во центърот, после това трябва тамо неколко работички да си изпазаруваме, да си изкупме, што ни са битни. И трябва да си изкарам картичка, за да можем без пари да се возим в автобуси. Без пари, а пред това плагам. Колко съм цар. И после това ще трябва да правим и пазари маваем. Аз съм грешка. Да. Добро. Така да, много пече слънце, имаме да фатме автобус, пощева тук тази постройката неина. Они ще викат автобуска. И ќе се видиме за скоро. Чао! Здраво! Фатиме автобус, 40 идваме за юг, тамо до юго дърво, не знам дека не разбирам още, али ќе и разберам, имам време. И после до тамо факме автобус до Карпош 4. Защо? Заради това, що трябва да идеме до Eternity Tattoo, че Eternity Tattoo трябва да идеме, за да договориме новата товажа, защото нели усвоиха им giveaway от 100 евро на Instagram, тамо от Eternity ще беше и као тази товажа ще освоих от 100 евро, трябва да одам сега да се договорим, що ќе бидете товажа, така да и там ќе се снимуваме. И трябва вие денове да правим и рум тур, нели само моите соба да останат, защото нели са имам и цимерка, ама откаки сега средо моите соба ќе ви снимам как шо. Исто така просто трябва да имаме, как ще кажах, нели да си изкарам карта, за да може да се возим от автобусто, просто така имаме Феро до Тямбо. Исто така не сме ядни, към и до Силбо да си яфниме. И ваден имаме на колко обвърски за вършейне. Али ще работа? Работа е дека, не знам, забравихме искрено. Ке се чуем. Хай. Дойдеме да сяпнем, значи строго дългичка. Не ми седеше друго. Просто вчера много ми се ареса и се как да си вземам такви да ядам. Иначе това е там Силба. Ама сега да не покажем, да има нели човек там се седа. Стуваме до литература, мъка и до академска книга. Да видим чисто що има. Така ќе видите, ако си купим нещо, нели ќе покажем, ако не нищо. Така да уживайте во денешниот влог, јас сам да се најадам. Чао! Значи здраво, беме до литература и се купиме книгичка. Сега, що е по-интересното? Да, сега се гледам. Пошта. Това е книга шо Яна Сакше, а на нея е роден ден вайн, така да аз на нея е поклона вам. Срекен роден ден, Яна. Важно. Така да вой е поклон за роден ден. Кринг е добро. Така дечки, честитайте и сите роден ден на Яна во коментарите, пошто ето нели е роден ден, па аз се одлучих да й подарам. О, како е? Добър ли си? Ареня. Така да одлучих да й подарам едно тако, как се вика, одлучих да й подарам едно подарокче, кое ще е книгичка. И сакме да... Защо плачеш? Не се забавам. Сакме да питаме какви са експресиите и що ми се нима за Вошо и купиме книгичка. Значи аз съм премного excited да си я прочитам ова книжка. Не е спонсор. Да. Така да, той е моят поклон за незиният роден ден. А ако аз имам роден ден, не е ли ми... Окей! Чао, ойме! Здраво се, изнервирах се, напах хубаво да снимат и наапам съм сега ке се плеснал от нещо. Беме да си клаем интернет от телекабел. Типката ми вика, не можеш вика да клаеш интернет пред тебе и мало вика друг корисник, некоя там не е битно сега да не кажем инициали. Един вика начин ще можеш да кладеш интернет е или да наиш чу и мала интернет на нейни уни, пошто уште интернетът като е активиран са, като е активен юзер са чинува, нели? Само е изключен заради неплатени сметки. Ако сега вика ти да кладеш интернет или трябва да наиш това ще и мал интернет за да го изгася, или вика со имотен лист на газдата на стануча, он вика да дойде да го изгася, па да клаеме вика нов интернет. И аз му се вих на газдата и казал вика не, това вика не е мой проблем, това вика твой проблем, ще не имаш интернет. Интернет има там вика, снайди се ти вика, снайди се ти као, знаеш, правиш оке правиш и као проби нели да го кладеш интернетът као да биде, свекаш као няма смисъл, да. Така да не се нервирам, можем да закажем тето важно. Значи, дойдеме, договориме, иначе извинете, че дойде ветър, нямам филтър микрофон, мисля микрофон филтърски, как и да. Дойдеме, закажаме, така да следната тето важно ще тя правим, ке биде Рик и няма да ви открием как изгледа, само да знаете, ке бе повързан с Рик. Сега вие мислите кой Рик, почти има много Рикове.
Така да, няма да ви открием и на кое место е, как да ви кажем, ама не. И остана на 6-ти се тетовирам, това е Вайнс ми 4-ти, значи това е за 2 дена во среда. Така да утре имам цял свободен ден, сега имаме да тръчкаме още интернети, за да найдем шо и как интернет дека има и как има. И най-искрено ќе пробвам да најдам и да направам нещо што можем. Ако не, ќе треба да стане до мене, пошто без интернет ништо нема да можем да правам. А типот ми вике, нели како што ви кажах, тоа вике не е мој проблем с наваксат и така да изгледа ќе треба, не сум сигурен дали изгледа ќе треба да се преместам само доколку не најдам интернет. Така да ќе видим што ќе правиме, тоа е тоа. Тоа завршиме со договорот за тетоваиште. Сега има автобус и си бегнеме дека дома. Не знам колку ма слушате, али не планирам да се дерам, пошто има доста гужва во автобусите и не сам да се правим интересно. Така да бегнеме дека дома, пошто се завршиме, си кладеме интернет од Телеком, слава Богу. 1000 денара, 3 терабайти тамо, 30 с 5, 30 download, 5 upload. И конечно имам интернет, али ми кажа дека до петок не мало да ми наместат во стан, че значи до петок ќе представам дека Јана, пошто таму имаме интернет, да, а во мојот стан немам, че значи петок ќе се преместам во мојот стан. И не знам што ја кам стварно, така да ќе видиме кога ќе се преселам во станот, негде четврток, петок ќе биде тоа. И уште цимери и цимерки ми пишуваа као да јас додам, али веќе као си надех цимерка и као не можам да ги примам сакаш. Така да се гледаме негде дома кога ќе бидем, пошто тука е много хубаво. Чао. Боле главата, здраво. Стигнаме дома. Сега ќе да јадам, имам супа, кефтина и компирчина, или патати по-нашки. Така дечки, не сам да вас замарам. Оставете лайк, комент и субскрайб. А јас немаше повеќе да ви кажу. Ако во почетокот на ово видео нема да следите на Инстаграм, да следите ме сега @LuckyCarex. И ауч. Тоа е тоа. Чао.